Караме към Маска и сме буквално на 2 км от селото и спряхме на пътя, за да видим гледката. Най-популярните места в Тенерифе е селцето Маска. Абсолютно задължително да се посети. И даже не само самото селце, а пътят до тук е просто истинско увеселително влакче. Ако сте страхувате от високо, просто въобще не ви го препоръчвам. Но гледката е просто невероятна. Не ме бива много да разказвам къде сме и какво се случва, но пък мога да ви покажа гледки, които нямат нужда да бъдат описвани изобщо. По тази пътека може да се изкачим 4 км нагоре, които приблизително биха ни отнели около 2 часа. Аз продължавам да се разхождам с моите джапанки за 2 евро. Не съм сигурна докъде мога да изкарам с тях, но ще разберем. Трудно различавам къде е Гущера. Добре, оцеляхме. Оцеляхме някакси. Значи ние стигнахме до Маска явно с колата и просто се качихме сега нагоре. Сладко от кактус. Достигнахме до най-високата част, където можеше да се стигне. Сега ще ви покажа гледката от самия връх. Макар че буквално имам чувството, че на всяка следваща крачка се открива нова, още по-красива гледка от предишната. Маска. Има 2 маски и там има маска. Ама и на тая бяхме. А ние реално къде се намираме в момента? На Круз де Хилда. Добре, време е да се връщаме надолу, дано да се справим с джапаките по целия път и да видим какво ни остава да видим за днес. В тази машина се слагате 1 евро, 5 цента, затваряте и после почвате да въртите и ви се пресова стотинката и си получавате супер оригинален сувенир. Гущера ли я? Да. Сергейка сме. Грация. Най-доброто. Много е вкусно.
Много, много, много. Тази е с... Върнахме се за още. Казахме от Маска с колата до градчето Сантьяго де Тейде. Оттам си купихме алфахор и продължаваме към вулкана. Но преди това по пътя има много поинтове, на които може да спрете и да видите още много гледки. Вау! А пък там горе познайте какво е това. Тук е толкова спокойно. Първо, че никак не е пренаселено с хора. Има туристи, но наистина не са прекалено много. И в същото време някакси, пак ще го кажа, хората са спокойни. За жалост ми е направило впечатление, че в ежедневието ми не винаги е точно така. Определено зависи от менталитета на хората, от средата и условията, в които живеят. Честно казано, аз не виня българите за това, че сме цялостно, бих казала, по-негативни и малко по-ядосващи се и сърдити на моменти хора, защото е факт, че условията, в които живеем, не са най-добрите. Така или иначе, това не е оправдание и понякога не осъзнаваме колко голяма промяна може да направим за един човек, ако просто сме усмихнати, любезни и добри към него. Не е нужно да извършваме някакво огромно усилие, просто да променим тона, с който говорим. Това е каквото е. Отиваме към колата. Още една гледка. Тази е доста впечатляваща. Там в далечината се виждат другите острови. Естествен камък, вулканичен. За гривничка. Нещо по-прадичко. Към следващата гледка. Разказвай. Какво да разказвам? Изкачваме се нагоре. Там долу си оставихме колата и ни останаха последни няколко метра до кабинковия лифт. А брат ми, понеже е тинейджър, реши, че сам ще се качи на онзи хълм. Може да видите защо няма да се качим на лифта. А тук имаме и гифт шоп. Едни очила. Тези са готини с пясък. Древничка.
А това е сапун, който като го изхабиш, ще ти остане магнитче. И мирише много яко, между другото. Но 10 евро... струва ли си 10 евро? Не знам. Още сапунчета. Чантичка на Тенерифе. Ой, тефтера, да. Края на работното време е 5 часа, така че ако ще идвате по-раничко, трябва да е. Супер ползотворно си беше обиколката ни дори само с колата. Следващата ни цел е да отидем до Меркадона и да си купим кокосов сладолед. Ето ни тук в Меркадоната и го намерихме супер специалния сладолед, който е всъщност сладолед в кокосов орех. 2,90 За 2. 350 мл, 240 грама. Добре е. Така. Естествено, че ще ми свърши батерията на камерата. Няма значение. Ето го кокоса. Много кос. Наистина много вкусен. Пробвай го. Някак си натурален. Ами в реална кокосова чурупка. Няма такъв изкуствен вкус, нали знаеш, на фамилия. Сори, ама на фамилия са много гадни. Много по-хубав е. Може една кутия. А тя не иска. Тя винаги не иска и после ми го изяжда цялото. Добре. Ако трябва, пак ще отидем в него. Бога, ще го донеса един кокосов орех.